С традиционния ритуал за жънване, представен от самодейците от Черган, в землището на село Търнава на Петровден беше поставено официалното начало на жътвата на пшеницата в община Тунджа. Ритуалът започна с водосвет за здраве и добра реколта, отслужен от ставрофорен свещено иконом панел Чекъров и отец Василий. Самодейците от клуба на пенсионера в село Черган представиха характерни обичаи от региона, свързани с прибирането на реколтата. Първите пожънати снопи бяха за стопаните на масива от фирма Пеликан и за кмета на община Тунджа. Този сноп е символът на хляба на народа. Символът на усилния, на големия труд от чорбаджиите и на непосилния труд на житварите, докато влезе в хамбара. Първия сноп за чорбаджията, втората пара за житварите. Ето, другия чорбаджи, той железно каричка ще остави. 328 530 декара са засетите площи с пшеница на територията на община Тунджа. Очаква се прибирането на зърното да стартира навсякъде в общината до края на седмицата. През миналата година стопаните отчетоха среден добив от 409 кг от декар. Междувременно продължава жътвата на ечемик. До края на юни в община Тунджа са рекултирани 27 700 декара от всичко 77 043 засети с пшеница. На много места в общината стартира и жътвата на рапицата. Първите данни в общинската земеделска служба трябва да бъдат обобщени до средата на седмицата.